Видя ли това видео от ноември? Уважаеми народни представители, имаме кворум, откривам заседанието. Днешният дневен ред е Закон за изменение и допълнение на Закон за административното регулиране на икономически дейности, свързани с нефтни и продукти нефтен произход, с мотиви към него, предварителна оценка на въздействието. Подлагам на гласуване на дневния ред. 12 гласа за, против и въздържали се няма. Преминаваме към закона, който виждате. Има ли изказвания? Не виждам. Закривам дискусията. Подлагам на гласуване закона. Който е за, моля да гласува. 12 гласа за, против и въздържали се няма. Закривам заседанието. А разбрали какво се случва? Ето какво ще стане, ако не гласуваш, част 2. Свиква се извънредна комисия по енергетика в парламента. Толкова извънредна, че в 9 я свикват за след 10 минути. Ама в 9:10 заседанието вече е приключило. Появяват се само депутати от тези партии. И за 30 секунди те единодушно одобряват закон, който дава на особен управител да прави каквото се иска с едно от най-големите предприятия в държавата. Включително и да разпродава неговата собственост на каквито си реши цени. На видеото, като че ли бърза да приключат преди да е дошъл някой несъгласен. Ако тези хора се върнат на власт, дали няма отново да работят в бързата процедура? Затова преди да решиш дали ще гласуваш, те питам.